закрепен след 1-0 в първата среща. Продължават напред, дано и Левски да успее да направи това след този гол на Христо Йовов. Общи резултати за равнен, така че сините трябва да търсят още попадение, но този гол... Прекрасен гол на Христо Йовов! Гол за Левски! Христо Йовов с феноменално изпълнение! Нападателя масира Олимпик Марсилия! 1-0 за Левски! Какво изпълнение! Изключителен гол! Просто много лесно беше, разбира се. И много красиво. Футболът е по някакъв път толкова прекрасна игра, кога... Хубав пас за Йовов. Има възможност пред Йовов за центрирането го и подаването в Ловчински удар. И това е гол! Гол! Гол за Левски! 1-0 гол, майстор Валерий Ловчински! Продължава офанзивата на сините. Димитър Телкински с топката. Удар на Димитър Телкински и гол! 1-0 за Левски в 35-та минута. Димитър Телкински! Димитър Телкински 1-0 за Левски! Левски е в Шампионската лига, дами и господа, да, казвам ви го! Левски е в Шампионската лига след крайното 4-2 от двата двубоя срещу италианския Киево. Сините продължават да пишат футболната история на страната. Великолепна победа в общия резултат от двата двубоя. Италианския състав е изхвърлен, а Левски продължава напред към Европейската Шампионска лига. Сините футболисти могат спокойно и с цяло сърце, с чиста съвест да поздравят около 2500 свои почитатели след това. Левски е на финала за Купата на България. След победа с 3-2 в Разград и успех в София с 1-0, Левски си заслужи правото да спори за трофея. Сърцат зрял, непримирим Левски. Левски посяга смело към трите точки. Минутата 85-та. А Вендерсон Цунами е героя в синьо. Привърженици, която пък на терена бе осигурена от невероятното раздаване на всеки един със синята фланелка и от головете през първата част на Уелтън Фелипе и Билал Бари.